Здравейте, господине. Да. Реших си цялата домашна. Не, аз предния път всичко разбрах. Даже, между другото, написах още един тест допълнително. Не съм ме пратила видео в TikTok. Чай да го видим. Да, аз намерих грешка на 8. Според мен България О трябва да е с и кратко О и с главна буква, а то е написано по друг начин. Алекс, защо не учиш? Ох, човек. Просто не ми се занимава вече. Добре, защо просто не влезеш в Академия БГ? Добре, има ли уроци по биология? В Академия има всякакви уроци, Алекс. Изобщо не се притеснявай. Има. Хайде, ставай, от 20 минути лежиш, нищо не си направила. Знаеш ли всъщност, това е добра идея.